Скъпи гости на Симитлия 2024, нашето юбилейно издание. Тук на сцената каниме да покажат своите страхотни маски кукерската група от квартал Дрънкалица, град Симитли. Аплодисменти за тях! Сурвата в квартал Дрънкалица се ражда през 50-те и 60-те години на миналия век. С първите заселници, предимно от село Тросково. До 70-те години сурва се прави на 14 януари, а след това датата се променя 1 януари, която е и до днес. Персонажите от групата са Булка, Младоженец, Поп, Старци, Мечка, Мечкар, Бабугири, Доктори, Браснари и всякакви други персонажи. Групата е участвала на много фестивали. Самостоятелно 6 пъти на Симитлия, древната земя на кукерите. Групата е взема участие в сборни групи, които са представлявали Симитлия и на други фестивали. Аплодисменти за квартал Дрънкалица! Групата от квартал Дрънкалица ще ни направят български ритуал. Посрещане на Булка и Младоженец. Дорогливо! Видиш много! Видиш много! Але! Зимея до пара, Булка и внуките имате! А да нещо верно гледа, мама! Мати ми се разпределя! Верно и не бе! Еле най-после и не реши да се задоби! Иле и тие каква радост! Леле! Ай, сурва иде тук, бе! Ле! Я, мама, нещо да кажа, бе! Честита нова година! Да сте живи! Да сте здрави! Никога да не се разболявате! Да не страдате от боли! Да сте живи и друга година да не посрещнете! Тук караме младоженците! И да кажат първо по-живо! Да седнат от и тая моя мъдоженка много е игрива, но ще видим дали е работлива. Ти докараме много работа и много деца. Да сте живи и здрави всички! Thank you.
не го пипайте, не го пипайте, няма да преми! Да ви дава Господ здраве и да болети на всички! Да сте живи и здрави! От Бога дарение! Дълголети да посрещат новата година! Да сме живи и здрави! С късмет и много дълголети любов, щастие и късмет! Кой каквото сака, врате да му скака, да са живи и здрави, напред колкото са сакат, да ми са живи и здрави и весели и здрави, айде мамо! Квартал Дрънкалица! Айде Мартина, покажи на колени как се кажа! Бабите! Лени, как се тракалят бабите? Лени, леко, леко! О, кажи как се тракалят! Ливи, Мартинка! Хубав танц! Хубава си много! Много хубав танц на кукерите! Много красив полет! Браво! Мамичко, не ми съм на лавая до! Искрено благодарим на квартал Дрънкалица. И ги чакаме и до година да са заедно с нас. Не само с вас, усмихнати, талантливи. Живи и здрави всички! Благодаря ти, Мичкарио! Квартал Дрънкалица!